Слава! Слава! Първият закон. Да обичаме Бог с всичко. И когато си с всичко, когато викаш слава, Той идва с всичко. Радвам се, че съм между вас. Радвам се много, защото ако мога да живея един живот, трябва да бъде с църквата, с невястата. Без невястата, без църквата няма живот. Няма живот. Не знам вие дали го разбирате по този начин. Пътувам целия свят. Върнах се от Америка, Германия, Франция, България. За мен най-важното е номер едно, моя Господ и неговата невяста. А тя е чудесна. Тя е прекрасна. И това е, което е моят живот. Независимо каква нация. Независимо какво е вашето потекло. Дали сте турци, роми, арменци, българи. Но тази вечер, тази невяста, ще благодаря на Бог за една нация. И това е Израел. Това е Израел. Бог даде жертва народа си, за да може ние да бъдем и негови чадаи деца. Тази вечер ще благодарим и Бог за Израел. И ще се молим за Израел. Защото ние без Израел няма да сме християни. Нашия Бог, нашия Господ, Исус Христос, е евреин. Евреин. Учитва ли бе? Мария е еврейка. Евреин. Затова тази вечер с такова вдъхновение и душевение в сърцето, с такава радост, искаме всички наистина да сме живи в духа. Да приемаме това, което ще проповядва или ще сподели нашия брат от Израел е дошъл, обикаля цяла България. И най-много се моля тази вечер да смъмрим този дух на антихристо, който е против Израел. Да смъмрим, да се дигнем като нация, която да обича Израел. Да се дигнем като нация, която да благодари на Израел. Да се дигнем като нация, която да се моли за Израел. Защото оттам е дошло нашето спасение. Затова благодаря на братя, който е тук и с една малка молитва, ако мога. Небесни очи, благодарите. Вдъхновена съм. Не мога да опиша това, което е в мене, защото ти наистина си тук, твой свят дух е тук. Ти си тук между хората, с хората, ти си дошъл тук да ни издигнеш до него, което не сме били до сега, да ни отвориш очите, да ни откриваш откровение, да ни дадеш за това, което ни трябва да чуем и тази вечер. Нека да останем всичко, което е вън и да се отворим и нашите сърца, да приемем и Твоето Слово. Както благодарите за този пратеник, който си го пратил от Израел, който обикаля цяла България и да ни дава Словото, което е достоверно и от високо ниво. Твой служител да бъде благословен. И нека Святия Дух наистина да отвори устата му да говори това, което е необходимо, това, което трябва да го чуем. Благодаря Ти, Господи. Святия Дух ще движи се тази вечер. Нека да си тръгнем както сме дошли, изменени, променени, вдъхновени. За това Ти благодаря. В името на Исус Христос. Амин.